Погледни нагоре, сякаш се опитваш да видиш собствените си вежди. Задръж погледа си там и поеми бавно, дълбоко въздух. Вдишай и издишай спокойно. Още веднъж. Очите все така леко нагоре. Вдишай дълбоко и издишай меко. А сега, докато издишваш, позволи на клепачите си да се затворят напълно надолу. Нека си починат. Нека се отпуснат. Нека цялото ти тяло се разтопи в спокойствие. Прекрасно. Правиш го точно както трябва. Сега просто позволи на дишането си да намери собствения си ритъм. Мек, бавен, спокоен. И докато почиваш там, зад затворените клепачи се появява нежно сияние. Сребриста мъгла пред вътрешните ти очи. Това е вуалът на сънищата. Вратата между будността и съня. Чувстваш как се приближава, канейки те да преминеш отвъд обикновения свят. Поемаш спокоен дъх и докато издишваш, вуалът се разтваря, разкривайки блестяща пътека от лунна светлина и мъгла. Преминаваш през нея и въздухът там е различен. Топъл, опринен, безопасен. Небето свети в нюанси на лунно синьо. Малки светлинки се реят наоколо, като искрици от звездите. Всяка стъпка тялото ти става по-леко, всяко вдишване мислите ти се смекчават. Този сънен свят, времето няма значение. Всеки звук е шепот на покой. Всеки цвят звучи като спокойствие. Следваш пътека от мек, сребрист пясък. Тя те отвежда до тихо езеро. Повърхността му блести като течна светлина. Навеждаш се и виждаш отражението си. Спокойно, отпочинало, сияйно. Усмихваш се, защото отново разпознаваш собствената си светлина. Водата излъчва лечебна енергия. Докосваш я с пръст и вълничката, която се разлива, преминава през цялото ти същество. Отмива всяка тревога, всяка грижа, всяка тежест от деня. Тялото ти се отпуска напълно, съзнанието се отваря за покой. Мек вятър докосва кожата ти, носи уханието на нощен жасмин и сънища. Той ти нашепва. Ти си в безопасност. Можеш спокойно да си починеш.
Вселената те обича. Клепачите ти натежават, спускат, дремливи. Полягаш върху мек мъх край езерото. Звездите се събират над теб, пазители на твоите сънища. Тяхната светлина тече одеяло около теб. Топло, златно, защитено. И докато вдишваш сладкия дъх на нощта, се унасяш по-дълбоко и по-дълбоко в съня. Потъваш в лечебен сън, който възстановява всяка твоя част. Енергията ти се обновява. Духът ти засиява отново. Сърцето ти се усеща леко и свободно. Плуваш в това нежно пространство между сънищата и звездите. Чувстваш се в отпуснато, спокойно, сънливо състояние. Клепачите ти са тежки вече, спаднали, сънливи. И ти се отдаваш напълно на съня. Съня идва тихо, като нежна ръка, която докосва челото ти. Отнасяш се по-дълбоко и по-дълбоко в мирен, изцеляващ сън. Ти си в безопасност. Вселената те обича. Ти си точно там, където трябва да бъдеш. Спи спокойно, мечтателю на светлина.